Здравейте, колеги! Започваме с срещата за четвърти клас компютърно моделиране. Предния път си говорихме за управляване на роботите и това видео трябва да го имате достъпно, а сега ще говорим за първия проект. Всъщност, аз тук ще си отворя учебника. След като приключим темата за управление на програмируемо устройство, преминаваме към работата по проекти. И това са така десетина урока, може би, които можете изцяло да си ги освободите за проектна работа и то такава, която може да разделите учениците на екипи, да им дадете някаква обща рамка, в която да работят и да ги оставите самостоятелно да развихрят своята фантазия. Като другия вариант е да направят точно проектите, които ние сме предложили. Първия проект е създаване на компютърна игра, а другия е разходка из България. Едното е игра, защото получават точки, т.е. тук затвърждаваме знанията за работа с променливи, докато в другия проект, който ще гледаме в края на другия месец, е повече за така допълнителни, не е точно игра, не се печелят точки, а се разхожда там до връх Мусала, нещо научават за Мусала, до Шипка и до Рилския манастир. А тук е стандартна игра, примерно ще сме част по математика, част по история и отговаряме на някакви въпроси и получаваме някакви точки. Това са, предвидени са 25, 26, 27, 28 урок. Тоест цял месец работа, напълно достатъчно за развиване на една така проектна работа. Като идеята ни е, че тук в началото трябва да си поговорим малко за самия процес на работа по проекти. Аз да си споделя екрана. Така. Значи, самия процес на работа по проекти, как трябва да анализираме задачата, как трябва да планираме каква ще бъде работата, как да организираме работата и да направим самото кодиране и накрая как да проверим да всичко дали е наред. И, например, тук можем да влезем в този конкретен сценарий. Значи имаме Ани, момиченцето Ани, ни задава различни задачи и ни дава различни точки. Според броя на получените от точки, получаваме за награда една звезда, която е така в три различни цвята с идеята за ниско ниво, средно ниво, високо ниво на нашите успехи. И сега си избираме нивата. На първото ниво имаме задачи от събиране, на второто ниво задачи от изваждане и на третото ниво пък сме сложили някои общи въпроси от история на България. Така за една такава задължителна култура. И първото ниво има 5 задачи, които ни дават по една точка, второто има 5 задачи, които ни дават по 2 точки, на третото ниво имаме 3 задачи, които ни дават по 3 точки. И после сме избрали оценяване. Ако имаме по-малко от 12 точки, получаваме резултат залягай над книгите. От 13 до 19 добра работа и от 20 до 24 отлична работа. И всъщност, сега вече започваме да мислим в детайли как да реализираме тази задача. Общата структура е дадена в съседо тези коментари. Например, кое гледам сега, май бутончето старт, но идеята е, че в началото героят ни пита, искаш ли да играем? И ако ние кажем да, минаваме на ниво 1.
Решаваме задачите от ниво 1, след което минаваме на ниво 2. Решаваме задачите от ниво 2, минаваме на ниво 3. И като свършим с задачите на ниво 3, минаваме на край и накрая получаваме обобщените резултат, колко точки, каква звезда печелим. И минаването между тези нива става на практика чрез разпространяване на съобщения. Например, бутончето старт, като го штракнеш, то разпространява съобщението начало. Ако героя каже, че иска да играе, разпространяваме съобщение ниво 1. Като свършим ниво 1, разпространяваме съобщение ниво 2. Като свършим ниво 2, разпространяваме ниво 3. Така не става ясно каква ще бъде логиката на блокчетата. Значи ще имаме ниво 1, ниво 2, ниво 3, край и начало. Това ще са такива водещи маркери по пътя на кода. Това в началото. След това сме обърнали внимание на дизайна. Значи ние първо правим дизайна, след това правим логиката, като програмираме отделните герои. За дизайна, например, в началото ни трябва един декор за начало, след което за ниво 1 да сме в кабинет по математика и ще събираме. За ниво 2 да сме в кабинет по математика и ще изваждаме. За ниво 3 да сме в кабинет по история. И за края пак да сме в училището, само че да има различни надписи. И затова ето тук сме дали следните предложения. Значи от декора, който си е стандартен декор училище, който го има в библиотеката, можем да направим декор начало и декор край, като си поиграем малко с текста. Тоест, ето тук, вижте как отгоре в сивото, в оригиналния декор, горе в сива, в покрива няма нищо. А тук в декор начало можем да напишем Welcome, let's play, а в декор край да напишем Well done, play again. Сега, тук първо са дадени на английски, за да направим такава връзка с английски език, но има и друга тънкост, защо са дадени на английски, защото този шрифт не е кирилизиран. Но понякога дефекта може да стане ефект. Аз исках да покажа как се работи с този артистичен шрифт, но защото много често като елемент на декора използваме различни такива шрифтове, които са така по-интересни, по-забавни. Значи ето тук ще си отворя и нов проект. Да махнем котето. Преминавам на български. И защо пак се зареди ти? Добре, аз ще си го избера училището. Къде беше? Училището, ето го като декор. И ако искам да променя декора на този декор, ето го тук. Ето така. Ето това е кърли. И тук избирам с какъв цвят да пиша. Значи това и друг път ми се е случвало. Нещо остава, сега трябва да затворя всичко, но нямаме време да ме чакате.
нещо става и не иска да пише. Тогава го пиша в Word, както го направих в момента, и след това го копирам тук. Така съм си намерила начин да го излъжа. Така че може и вие да го пробвате, но по принцип би трябвало да си работи. Значи, сега може пък и да пропиша. Да, ето сега се оправи. Well done и play again. Play again. Трябва да го намалим малко, за да го виждаме. Или да го изтегля нататъка. Така. Хубавото на този шрифт е, че е такъв артистичен. Аз вече като минах в векторна графика, виждате как си го увеличавам, намалявам. Той е така качествен стил и можете да го използвате. Аз съм го използвала на много места и тук, и при едни числови изрази за разнообразяване на някои букви, така че можете да експериментирате с шрифта. И този, например, Well done и play again, това може да ми е декор край. Тоест, той ще се казва декор край. Но отдебе казах, че ето той не е кирилизиран. Аз пиша край, но виждате, че не е такъв, не е кърли, не е както е на английски. А си е по-скоро като Тимок или като Times New Roman или нещо стандартно. Не е красиво, както е английския вариант. Така, единият акцент беше, че от готовия фон, който е училището, правим декорите начало и край, като ето тук пишем welcome, а тук пишем let's play, това е за начало, и well done и play again го пишем за край. След това пък от ето този декор, който е една класна стая с една черна дъска, ретро, декор, мога да си направя останалите зали. Разбира се, че децата могат да го направят и по по-красив начин, но в случая това сравнително лесно мога да го направя. Значи от този декор, пак ще мина във векторен формат, взимам едно квадратче и си отправя тук така. Значи сега искам квадратчето да е бяло. Когато дръпнете цветовете, този цвят трябва да е в началото. Той, ако е в началото, няма значение къде е горния. Винаги цвета е бял, който сме избрали. А рамката искам да я няма. Т.е. да имам само бяла линия и тя да е по-дебела. Ето така. И това тук ще събирам. Значи си направя един плюс с чертичките. Това квадратче мога да го копирам. Копи и пейст и да поставим още едно. И този декор ще го кръстя декор изваждане. Декор събиране, а декор събиране беше ниво 1 или събиране. Това го дублирам и ще махна ето тази чертичка на плюса и този декор ще го направя декор ниво 2. Така, значи това е ниво 1, това ще бъде ниво 2. А третия декор е това цялото. Сега тук ще е по-добре да мина в битмап, за да мога ето това цялото да го изтрия. От тук го маркирам и го изтривам. Можеше преди това да му взема цвета. Значи, ако го върна,
да вземат цвета на ето тази стена. Сега, ако ето това го хвана и го изтрия, вземем кофата, то пак ми изтри цвета. Видим откъде мога да го взема този цвят. Идеята ми е да е същия цвят, сега да не си играя. Въпреки че аз тук мога да го видя, че е 5, 35 и 87. В крайен случай мога и така да го отцветя, но то вече ми го запази. Значи, взех го от съседния декор и го поставям ето тук. Сега, този декор, който е за историята, ни дава възможност да им покажем на децата как могат да работят с векторна графика. И всъщност тук малко ще ви покажа, нали, за векторния инструмент. Значи, тук ако искам да си направя тази мастилница, нека да вземем наситени цветове. Наситени цветове, примерно малко ето такова. И рамката да е такава. Рамката може да е черна. По-дебела. Така, това да ми е мастилницата. И искам сега да я направя по-обла. Значи, мога да разместя така точките, за да го докарам до нещо, което да ми прилича на мастилница. Сега как се работи с тези инструменти? Ако някоя точка не ми трябва, щрякам върху нея и тя ще се изтрие. Така, след което, ако искам, например, в ето тази точка, тук да бъде остричко, как линията се допира до върха, зависи от тези два инструмента. Например, може да стане така. Ако искам да е обло, трябва да бъде така. И ето така, ако си направя някаква мастилница, тук, в която ще се топне след това мастилото. Въпреки, че май не го направих точно както трябва. Е, това е идеята за мастилницата от правоъгълника, да го оформят по този начин. Сега тук отгоре ще си сложа едно такова квадратче. Само че беше по-лесно да взема да маркирам цвета и след това да сложа, за да не трябва да си играя пак с форматирането. Това е така, ще го намаля и мога да го копирам и да го поставя, а пък новото да го направя ето така по този начин и най-долното да мине напред. Така, декора не ми трябва. Ето тези неща ми трябват. Групираме ги и мога да ги намаля. Това всъщност ще ми е някъде тук мастилницата. По същия начин ще си направя и перото. А пък това, където пише History, е сложен един ето такъв правоъгълник с бял фон и вътре в него още един, който това, ако го копираме, след това го поставяме, правим го по-малко и се опитвам да ги наместя ето по този начин. За да групирате две неща, можете да ги хванете с Shift. Само че това отиде много назад. Ето, така.
И перото също ще си го направя тук. А тук мога да напиша пак history с history. Така ли се пише history? И понеже този шрифт е артистичния, мога да го завъртя ето така и да го наместя. И по този начин ще си направя декора, който ми е за историята, като допълнително си поиграя малко и с перото към мастилницата. Значи, една съществена част от проектната работа е работата по дизайна. Затова ние първо ги показваме нещата, защото децата не ги знаят. Може да им дадем само идея, едно кратко описание. В началото на проектната работа е хубаво да се покаже готовия проект. И след това да се разискат детайлите, как е направена мастилницата, как е направен декора от на декора начало, декора край, как от един декор, който е там училищния, правя декора за събиране, декора за изваждане, декора за историята. А след това да ги пуснем тях да развихрят въображението си, не е нужно точно да повторят нещата. И тук е тънкият момент за учителя да прецени, защото пък има деца, които нямат капацитет да направят нищо ново, просто не могат. За тях е по-добре да това, което им покажем, да го повторят. Други пък това ще е под нивото им. Значи тук вече хем работим с целия клас, хем трябва да приложим и индивидуален подход. Също много е добре, когато работят и в екипи, защото едно на друго си дават идеи. А ние почваме от първи клас да се опитваме да ги учим да работят в екипи, така че това ще е едно умение, което все повече и повече ще се изисква и съответно трябва да търсим варианти да развиваме тези екипни умения. Така, толкова по дизайна. След това може да погледнете готовия проект на различните бутончета, които сме дали. Тук сме дали различни ефекти. Прино може да се завихря бутончето начало или край, когато бъде натиснато, така че да бъде още по-забавно за децата. След което основното ни действащо лице е тази Ани, която трябва да излезе и да ни задава въпроси. Първо ни пита, искате ли да играем? И ние ако отговорим да, продължаваме. Ако не, ни казвам и добре, ще се видим следващия път. Това е с командата питай и чакай. В ресурсите сме поставили в ресурсите на ученика има работен файл по този проект. Това е така едно предизвикателство. Кодовете са там, само че са разкъсани и разхвърляни. И идеята е да видим дали има четене с разбиране. Дали екипа би могъл да се ориентира кое къде трябва да постави. Сега аз няма да ги минавам на български, но тук... Айде ще го мина. Тук тази структура, която е описана в учебника, е дадена с бележки. Значи момиченцето, каква е героя Аби. Това е героят Аби. Тя в началото, когато е штракнато знаменцето, я няма. Обаче тук имаме бутонче старт и бутонче стоп. И когато штракнем върху бутона старт, той разпространява съобщение начало. И когато Аби получи начало, тя се показва. Значи нея в началото я няма, штракваме върху бутона старт, Аби се показва и Аби ни пита, искаш ли да играем? Ако ние кажем да, тя разпространява съобщение ниво 1. Сега, когато се мине на ниво 1, започват
задачи от събиране, на ниво 2 от изваждане, на ниво 3 от история и накрая получаваме точките. Това е скелето на кода. И сега, тук има част от кода. Кажи, здравей, аз съм Ани, това е моето училище за игри. Искаш ли да влезем заедно? Отговора. Ако е да, чудесно, да играем, да видим колко много точки знаем. Ако е не, добре, доскоро, разпространи край. Тоест, това нещо трябва да се случи, когато Ани се покаже. Тоест, ето тук ще дойде ето този код и евентуално това разпространи ниво 1, трябва да се пъхне ето тук. Тоест, каква е логиката? Ани се показва, казва ни, че това е нейното училище, пита ни дали искаме да играем заедно. Ако отговорим да, ни казва браво и разпространява ниво 1. Ако кажем не, ни казва добре, доскоро и разпространява край. Тоест, това е четене с разбиране на код. Да могат да прочетат различните парчета и да могат да ги подредят кое на къде е. Тук са дадени отделните парчета от кода, които в ресурсите на учителя са дадени като готов код. Това е единия вариант да поставите задачата на екипите. Тоест, ние тук сме им помогнали по някакъв начин и вече от тук нататък те трябва да решат как да сглобят парчетата. А другия вариант е изцяло да си направят свой проект. Като за всяко едно ниво, даже те биха могли отделни деца да го правят и след това да сглобят кодовете. В този случай, добре, сега да не объркам нещо, но, например, ако две деца работят с едното дете да прави ниво 1, другото да прави ниво 2. И двете деца ще имат герой Аби. Но едното може да го запази Аби, да го експортне като Аби 1, а другото като Аби 2. И след това, като си съберат проектите, да качат двамата герои Аби 1 и Аби 2, а от кодовете на Аби 1 и на Аби 2, чрез копиране да си направят Аби. И по този начин децата могат да се учат да работят в екип. Защото в Scratch-а нямаме опция учениците да работят върху един и същи проект. По принцип програмирането не се прави така. Не може аз докато си пиша кода, някой друг да ми влезе и да ми пише по моя код. Защото моя код си е моята логика. Аз трябва да си го документирам, ето с такива бележки, но аз си пиша кода. И когато работим няколко програмисти, всеки прави отделен модул от кода. И трябва след това аз да си кача моя модул, другия да си качи неговия модул и заедно да направим връзката между двата модули. Но не той да пипа в моя код и аз да пипам в неговия код. Така че Scratch не предвижда двама ученици да работят върху един код, защото има опасност да си бъркат логиката. По-скоро аз си хващам ниво 1, Мишо си хваща ниво 2. Когато си направим ниво 1 и ниво 2, качваме си героите в общия проект и вече от моя код и от неговия код правим нов код и връзваме двата кода, как ще се комуникират там с тези съобщения. Като го говориш, изглежда по-сложно, отколкото е. Идеята е тук, че трябва да минем сега по нивата и за различните нива казахме, че ще получаваме точки. Сега, в първия случай, ще събираме и ще изваждаме в ниво 1 ще събираме. Така, ето го кода за ниво 1. Въвеждаме си променливи А и Б, за да е по-интересна играта. И избираме А да е случайно число от 1 до 100.
Сега може да предложим на децата и да е от 1 до 10, за да бъде по-лесно устното смятане, защото иначе е много вече става досадно, като ти се падне 97 плюс 85 и трябва да смяташ дълго време. Може да ги направят само от 1 до 10. Измисляме А да е случайно число, Б да е случайно число. И питаме колко е А плюс Б. Ако отговора е равен на сбора, точките се увеличават с 1 и Аби ни казва браво, а иначе нищо не се случва с точките и Аби ни казва внимавай повече. И това нещо се повтаря 5 пъти, защото в това ниво имаме 5 въпроса и трябва да събираме. Сега, тези неща с командите пита и чака, и с променливите, с случайното число, с едини, с отговора. Всичкото това е правено вече в различни по-малки проектчета преди това. Но тук може би ето на това трябва да обърнем внимание на съедини А и съедини плюс и Б, за да може да стане цялото изречение на героя. Значи, ако тук нямаме герой, значи ако в момента си кача Аби, ето я Аби тук, и само този елемент да го направим. Въвеждам си променлива. Трябва от началото още да... Така, въвеждаме Аби. Котето го махаме. И Аби избирам променлива. Нека да създадем променлива А за всички спрайтове. След това да създадем променлива Б. И сега ще направя променливата А на случайно число. Направи А, оператор, избери случайно число от 1 до 10. Копирам го това нещо и казвам направи Б на случайно число от 1 до 10. И сега тя трябва да ми каже питай и чакай. Питай и чакай. И тук тя трябва да ми каже колко е А плюс Б. Значи, тя трябва да ми пише колко е А плюс Б. Обаче А и Б трябва да ги вземем от компютъра. Заради това тук използваме операторите съедини. Значи тук ще бъде колко е интервал и тук ще сложа, искам да сложа А плюс Б, но ако сложа А ще си използвам празното място. Значи пак ще взема още едно съедини и тук ще сложа колко е А. Тук ми трябва плюс Б, трябва ми две полета, пък аз имам едно. Затова ще си взема още едно съедини. Тук ще кажа плюс, а в съседното поленце ще сложа Б. Тоест, сблъскваме се с проблема и търсим решение. Аз искаме това колко е А плюс Б да ми го каже тя. Но тя не знае колко е А и колко е Б, защото те се избират случайно. Тоест, аз не мога да го напиша като един ред от клавиатурата. Затова използваме тази команда. И всъщност тя ще ми каже ето сега колко е 9 плюс 7. Аз ги виждам, че А е 9, Б е 7 и тя ми казва колко е 9 плюс 7. Ако го спра и пак активирам блокчето, тя ще ме пита колко е 4 плюс 3. Ако пак го трябва да го спра, защото това е команда пита и чака и докато не отговорите, няма да се смени. Колко е 4 плюс 1? Иначе, вижте, аз се опитвам, активирам тук други команди, те се сменят на 1 плюс 1, обаче тук стои 4 плюс 1.
докато не спра командата пита и чакай, дори да се променят стойностите на А и Б, тя пак си пита, което си е питала в началото. Така. Та, ето на този момент е добре да се обърне внимание, защото децата се объркват, като видят е такова сложно нещо. Значи, то трябва да им се обясни в процеса какво искам да питам, защо искам да го питам и как го правя. Това е така по-сложен елемент. Иначе другите неща са стандартни. Така, по същия начин става при изваждането. При изваждането обаче трябва да им обърне внимание, че все пак ние решаваме задачи, при които от голямо число вадим малко число. И в този случай, за да не се занимаваме с допълнителни проверки, съм казала А-то да бъде случайно от 100 до 200, а пък Б-то да е случайно от 0 до 100. Така мога да си спестя проблема с отрицателни числа. В случая мога да кажа, че А да ми бъде от 10 до 20, а пък Б да е от 1 до 10 или от 0 до 10. И да питам колко е А минус Б. Така, и сега тук правя проверката. Хайде нея само да я покажем. Ако отговорът е равен на А минус Б, значи тук ще имам оператор за сравняване на равенство. Отговора е при сините бутончета, а тук вместо 50 ще трябва да сложа разликата и няма да пиша А минус Б, а А и Б ще си ги взема от бутончетата, които помнят колко е А и колко е Б. Значи, ако отговора е А минус Б наистина, тогава, примерно, печеля точка, например, тук ще ми трябва още една променлива точки и какво беше промени точки с едно и примерно кажи браво. А иначе кажи грешка. И това нека да е сега, когато штракна върху Ани. Нали, за да не е цялата програма, а когато този спрайт е штракнат. И всъщност, когато штракна върху Ани, тя ще ми... Нека първо да го спрем. Когато штракна върху Ани, тя ме пита колко е 18 минус 7. Ако напиша тук 9, тя ми казва грешка. Колко беше? Така, я да видим. То беше 11. Значи, штраквам върху Ани. Колко е 20 минус 5? 15. И Ани ми казва браво. Пак като штракна върху Ани, колко е? Не трябва да спра и да штракна върху Ани. Колко е 11 минус 1? Ако кажа 8, получавам грешка. Значи, това е част от кода, който присъства тук в логиката. И другия герой, който сме сложили, ето тази звезда. Тази звезда я има в различни цветове. Значи в сиво е слаба оценка, в бледо-жълто е добра оценка и в ярко-жълто е отлична оценка. И тук правим проверка. Ако точките са по-малко от 12, облечи костюм, слаба оценка. Ако са повече от 19, облечи костюм, отлична оценка и иначе облечи костюм, добра оценка. Тоест един вид тук, ако си под 12 си двойка, ако си над 19 си шестица и то няма трети случай друг, освен да си между 12 и 19 и тогава си едно средно
едно средно ниво. Така тук е в тези две страници на практика са дадени двата акцента по проекта. Едното е за дизайна, другото е за логиката. Ако решите да работите 4 часа по проекта, можете да постъпите според вашите ученици по два начина. Единият вариант е в началото всичко да им разкажете, т.е. да дадете акцентите върху дизайн, акцентите върху логиката и оттам да го освободите децата да работят. Аз обикновено правя така, както казват моите студенти, хвърлям ги в дълбокото. А ако прецените, че ще се удавят, тогава първо правите общо дизайна, всички екипи да извадят някакъв дизайн, след което акцентирате върху логиката и следващите 2 часа или 3 часа работите върху логиката, за да може вече да има някакви работещи алгоритми. Ако това е прекалено сложно, стъпвате на едно ниво, нещо, което децата сами да си предложат като сценарий и като реализация. Така. Ами, това е в общи линии, каквото аз исках да акцентирам в случая. Нещо, ако вие искате да попитате. Как би трябвало да бъде оценяван проекта? Значи мисля, че ние тук бяхме разработили в учителя една табличка за това е 4-ти клас, значи в ръководството на учителя за оценяването на проекта бяхме сложили едни таблички по критерии се оценяват и обикновено тези критерии се дават още в началото. Ето това ви е примерна таблица за проекта с скалата тази. Значи, избор на подходящи сцени според сюжета, 0 или 1 точка, избор на подходящи герои. Ето по-такава табличка можете да го оцените. Има синхрон между сцените, има синхрон между героите, създава и именува променливи, присвоява стойност. Ето тези тук критерии са за оценяването на проекта. И е добре учениците да си ги имат предварително, тези критериите ги имат в тетрадката и когато си мислят техния проект, ето например използване на блок за разклонение, т.е. те трябва да знаят, че трябва да използват командата ако и тогава ще получат 1 точка. Ако никъде не използват ако, за нищо не питат, тогава ще получат 0 точки. Значи ние когато знаем как ще ни оценяват, винаги се съобразяваме нали, как да го направим, че да удовлетворим изискването за по-висока оценка. Ако мисля, че това ще ги оплаши децата, аз примерно при студентите използвам и по-прости критерии. Например, казвам, искам да има движение, искам да има смяна на костюм, искам да има смяна на декор, искам да има диалог, искам да има музикално оформление, искам да има хубав сценарий с начало, развитие, край. И това им е общата рамка. И после аз оценявам по тея 5-6 критерия, нали, да не са 21 и за вас може да е по-трудно. Може малко да ги обобщите, да не ги уплашим. Добре, колеги, другия месец всъщност ще погледнем последните проекти. Всичко хубаво и приятна вечер на всички!